Отдолу, да. Спи малко, бира. Чакай, аз ми... Готово е. Не гори вече. Той е голямо да... Това е там картоф. Тук ли? Ага, там жарта им да затварят. Да, плътно пешката. Ама те тук е трудно ще стане. Просто трябва да ги пусти малко. Може да бъде зарез, може да е по-вкусно, Да. Добре. Тая, братко, Милионерче, не се подигравай. Давай, обещал си пари. обещал, уявам обещал. Уямо, нали? тако е, братко. Би си държал сръбско и българско име. Обещала, ма лъжи. Къде чукам как ще го забравя? Да гледа малко. Дребни, да. Виж как почна тук, виж по-малък да ги